Добро утро, ден втори в Гърция и отиваме на плаж с Сашенцето. Обаче на друг плаж в момента, защото там има Wi-Fi и ще се пробваме да качим влога. Не знам дали ще успея. Ако не, като се върна ще ги кача един след друг. Хайникен лайт. Лайт Хайникен. Направо хората вече тук, на барчето. Отивам да се поръчам. И барон не вижда. Yes, yes, I know. И направо ми дава Хайникен. Два Хайникена. Но просто... Как няма да запомня това лице? Вече са от моренцето. Ха-ха, вижте колко е красиво. Гледайте. Вижте. Хора. Плажна ивица. Чисто. Водата също. Моренцето. Прекрасно. С българ, човек. Съдя по ней там, ние сме седнали, там. И там се седи около нас. Едната маса българи, другата маса българи, после пак българи. И няма как да намерим интернет да качим по-бълго. Така че съм го измислил как ще го направим. Ми се мисля да бъдете. Водата е супер студена. Супер. Добре, става така. Един пречек. Откам чен са от следното. Тя, ще отидем по дънечкото, по дъното малко. Няма виждам нищо, ама ще отидем по дъното. От тази страна... Бягаме след малко. Саше, после за риба? Що е после за риба сега? В това време, ко друго? Саше, съм ръгна мега мазно точно пред тея баби. И ти как го изгледах? Как те изгледаха, брат? Сега за кого отиваме? За октоподи. Не, за сколяки. Сколяки. Сколяки мус! Сколяки! Сколяки, ре! Ще отим сега в магазин само. Иланд, сколяки. Ти смара с томони! Сколяки. Ре. Мале. А това хули е там? Мале. Затова се махнахме. Добре, калимари. Значи, разпитахме за калмарите и за октоповите, разбрахме какво трябва да вземем. Сега ще се върнем да вземем пари, после ще хапнем също и после ще вземем всичко, което ни трябва. И отиваме за риболов, на риболов. Много искам да хвана октопод маняка. Много ще яко, ако го хвана даже на камера. Трябва да се удари 40 пъти в земята. Пахуле, Саша, пахуле. Вижте го, турист. Да! Мале! Тук ще напомислят за селени. Къде там идвам? Послай. Вио, пирес, паракаро. Сега се упражнява. Чакаме да свършим. Сега ще виж баща ми как се упражни върху мен. Ако съм го събудил. Сега чакаме да свърши. И разбрах, че сме станали 9000 абоната, брат. 9000 абоната имам. Така че не забравяйте. Абонирайте се, харесайте, споделите, трябва да се абонирате. И на 10 000 ще направя giveaway. Обещавам. Някой от вас ще получи нещо. Може са няколко от вас. Така ще трябва да се абонирате. 10 000 ги правим. 10 000 SafeJokes. SafeJokes 10 000. Готови сме. Сега отиваме да вземем
за октопод, да. Чудесата. И тръгваме. За калмари 30 волера. Ето така изглежда за октоподикус. Хода. Супер странно, с две куки е така. С... О, как се набуча. С едно раче. Не знам от тук дали се излиза там. Сега ще го фърнем, ще го пробваме сега. Сървите. Отпреца, отпреца. С коляки. Тиваме. Ще хванем ли, че сега ще опочва? Ще хванем всичко. Ще хванем, сега ще снимаме как. Дали ще хванем, ще снимаме. Сашеницата е най-добрия. Да махни куките, бе. А? Махна ли това на куките? Да, то не е имало. Абе, вие и двамата сте тъпи, ама и двамата сте тъпи, отпусни малко, бе! Гледам го един, а другия същия. Ти как мислиш, че? Ми отпусни малко корда. Колко малко? Ими... Колкото мислиш, че ще хвърлиш. И сега се го забия в ръката. Представяш ли си? Или... Колко то? То... Сега ще хвърля за лаврак. Хайде за лаврак. За лавракис. Аз ще хвърлям за... Октоподикус. Много трудно това е, но се научих да го хвърлям. Един път ми клъвна и беше супер яко, но го изпуснах. Но беше много яко изживяване. Сега ще снимам как се хвърля. Защото вече е научен и Ивчо знае как. Сашо, бърите са там, слънцето, аз. Уау, плък, браво е! Глей, позърганче, браво ни че, Сашо. Нищо не хващаме. Сега ще хваща само някакви древни заргани. Явно не знаем как. Но ще разбера как. Утре сме на ново специално място. И вижте сега колко е красиво. Вижте. Уникално е. Пускай няма да искам да ловя тук. Ето ви. Сега ще учу. Мятаме. Уникално. Утре ще ходим на някое близко градче. Така че смятам да свърша този влог тук. Така че не забравяйте, се абонирайте, харесайте, споделяйте и ще се видим утре.